Много голяма изненада, нали? Да, много Дядо голяма. Коледа от Лапландия носи. Специално ти е пратил. Специално за Кари каза. И за мама и тази. И за мама е тази. Само за Кари е тази. Заповядай. Какво е това, мамо? Elf on the Shelf. Elf on the Shelf! Това е твоя Елфче! мамо. Това е твоето елфче, мила. Това е Това е, помни да го твоя отворим. елф. Искаш ли да ти помогна да отвориш? Не. Сега ще измислим име. Име? Да. На Виж твоето колко е елфче. красива. Има поличка. На твоята елфка. Това е твоята елфче, мамо. Как искаш да се казва? Как Елфка. да е как? Не, как да измислим едно име? Едно френ имаше. Да, имаш си приятелче. Как ще се казва твоето приятелче елфче? Твоето елфче. Искаш ли да измислиш едно име? Не. Как ще се казва? Кики, Доли, Сара или нещо друго? Как? Лъвия. Елфче. Фабиана. Заповядай, това е твоята елфка. Не спинка. Има нещо на ръчичките му. Не да спикаш, мамо. Тя стои тук и прави различни изненади през нощта. Ти докато спинкаш, тя прави най-различни изненади. И сутрин, като се събудиш, ще я видим какво е правила през нощта. Сима. Тя има обувчици. Червени. И лици. И лети, точно така, лети. Ти докато спинкаш, ти като се затвориш очичките, и тя може да лети из цялата къща. И да прави магии, вълшебства. И понякога прави някой били по-маничко. Да. Ще видиш до вечера, като си легнеш, като се събудиш на сутринта, какво ще е правила през нощта и къде ще е летяла. Да? Нали? Спомняш ли се филмчето, дето го гледахме за елфчето? Elf on the Shelf. Но, искаш ли да отворим ръчичките? Чакай, малко ще ги отворя. Харесва ли ти изненадата от Дядо Коледа, мамо? Заря, заря на телевизора. Мамо, видяхме. Да. Харесва ли ти, мамо, подаръка от Дядо Коледа? Да го е прачил Заря, за мамо, traffic Заря. Tractor. Заповядай. Ето я. Искаш ли да измислим име? Име. Ти Снейска. как се казваш? Ти си Карина? Ще се казва Елф Бесим. Като оркестър Бесим. Елф Бесим. Искаме такива. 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 Може. Ако ги намерим, къде ги продават. Ти се казваш Карина, а твоята приятелка Елфчето как ще се казва? Елф. Елф само. Елфка. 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 Ще се казва Елфка. Елка. Може елка. Елфката Елка. Елфка ще се казва. Или ще се казва No Name. Не. Елфка Безим ще се казва. Не. Като оркестър Безим. Елф Безим. Виж. Нали знаеш, че елфовете могат да летят? И те са не дръпли шапката. И те са помощниците на Дядо Коледа. Те опаковат подаръците. И момиченцата каза, че иска на кола. Точно така каза момиченцето на рекламата. Каза на Дядо Коледа, че иска кола. Каква малка и голяма? Голяма.